بالنسبة لنا احنا هي زيارة تاريخية، كونها يمكن أول زيارة خلال هذه المرحلة رسمية بوفد كبير من دولة الإمارات العربية المتحدة. За нас това посещение е историческо, защото доста дълги години не е имало посещение на официална делегация от Обединените арабски емирства. الزيارة هذه تأتي أهميتها من كونها أولا إلى جانب أن فتحنا يمكن علاقة جديدة وصفحة جديدة مع بلغاريا تتعلق بالتعاون في المجالات الاقتصادية المشتركة. Освен че е първо посещение от доста дълги години до сега, това е важно за нас, защото ни отваряме нова страница в областта на икономическите отношения между двете страни. تأتي هذه طبعا من توقيع هذه الاتفاقية، هي اتفاقية تتعلق بالتعاون في المجال الاقتصادي بين دولة الإمارات وبلغاريا. С подписването на това споразумение, сътрудничеството между двете страни. هذه طبعا ستكون هي الإطار الذي تتبنى عليه خارطة الطريق للتعاون بين الطرفين. Минава на практически етап и това споразумение е нещо като пътна карта за икономическите отношения между двете страни. ركزنا على التعاون في عبر هذه الاتفاقية في مجالات تتعلق بالاستثمار. Най-вече наблегнахме в областта на инвестициите, индустрията, المشاريع الصغيرة والمتوسطة, малки и среден бизнес, السياحة, туризъм, الأمن الغذائي и хранителното подсигуряване. طبعا قطاعات الطيران وغيرها هي من ذات الأهمية التي دائما سنحرص على أن نبني هذه العلاقات فيها. Областта на гражданската авиация е една от най-важните за нас, които ние винаги ще наблягаме и ще настояваме да се развият отношенията ни в тази област. في حديثنا مع معالي رئيس الوزراء قبل قليل. В разговора ни с господин премьер-министър. تحدثنا عن المرحلة القادمة في كيفية تطوير هذه العلاقة على مستوى القيادة بين حكومتي دولة الإمارات وبلغاريا. Разговаряхме как да помогнат правителствата и управленията на двете страни в областта, в развитието на тези отношения. ضرورة رفع مستوى الزيارات بين الطرفين على مستوى القيادة رؤساء الوزراء والوزراء. Много е важно да се вдигне нивото на посещение на делегации между двете страни на ниво министър-председатели. وكذلك تبادل الوفود التجارية والمشاركة في المعارض والمؤتمرات بين الطرفين. И интензивното размяна на посещение на търговски делегации и участие в изложения. ما أحب أكد عليه بأن المرحلة القادمة في العلاقة بين الإمارات وبلغاريا ستكون متميزة. Искам да потвърда, че следващия етап ще бъде забележителен в отношенията между двете страни. وأيضا لدينا خبر جيد وهو بأن من وزارة الخارجية في دولة الإمارات بأن دولة الإمارات ستفتتح سفارة في صوفيا خلال عام 2017. Имаме чудесна новина, че през 2017 година Обединените арабски емирства ще открият посолство в София. Другата година се навършват 25 години от сключването на дипломатическите отношения между България и Обединените арабски емирства. И това е добър повод, свързан и с откриването на посолство на Обединените арабски емирства в София, но така също и с откриването през следващата година на наше посолство в Абу Даби.